С Румен Минков се познаваме от точно 30 години. Първата ни среща беше на футболния терен. На един журналистически турнир срещу мен се изправи един безкомпромисен централен защитник, който ме остави без дъх. Вярно, успях да вкарам 2 гола, но загубихме с 4-6. Там нататък ни събра любовта към футболната статистика. Той ми оказа неоценима помощ при издаването на тази малка книжка. Оттам нататък години наред прекарвахме часове в разговори, футболни теми. Срещахме се най-редовно. Тези срещи в момента много ми липсват. Но пък за сметка на това, успокоявам се с това, че софиянци получават своя шанс да бъдат култивирани и да бъдат вкарани в правия път. Бъди жив и здрав, Румене! Съжалявам, че не мога да присъствам на твой юбилей, но пък най-хубавото предстои. 80-я, 90-я, 100-ния юбилей, оттам нататък ще видим. Бъди жив и здрав и запази своята енергия години напред.